Без мен да ме снимаш. Здравейте. Здравейте. Добре. Сега, ето тук ще сложа така, че това е магданоза. Не, че ще го забравя, ама... Ще забравя. Няма да забравя. Не. Стига да сега. Женска му работа. Как ще е женска? Напротив. Ама давай, тук правим видео. Паметта ми ще. Нищо, после ще ми го такова, ще ми го препратиш. Значи, тук сложихме вчера магданоза. Сега ето тук смятам да сложиме така. Нашата градинка ще е много разнообразна. Няма да е нещо много подредена, кой знае колко организирана. Напротив, ще я направиме шарена. Така. Сега. Така мисля, че е достатъчно за... Няма да е много надълбоко. Хей, what you doing? Какво правиш ти? Така, сега ще засееме... Не, това ще засееме. Това е чесън. Лек. Една жена ония ден в магазина ме вика, ти вика, що не си вземеш нормален чесън, вика, да си засадиш. Скелетки чесън. И аз викам, да е хубав въпрос. Ето Това е вътре. Това е отвън. Отвън. Добре, днес си имам помощник. Моя синковец. Добре. Знаеш какво? Може би така ще ги засадим от тази страна. Сега да не порасне 400 тук. Възможно. Добре, дай сега пауза. Пускай. Добре. Сега тук сложихме чесън. А ето тук ще сложим другата половина. Мръдни си ръката. На другата половина ще сложим лукче. Ама чакай сега. О, леле, майчице. Така. И сега заравяме. Днеска е 20 февруари. Горе-долу да имаме идея какво се случва. 2025 година. Кога сме заровили. И да не забравяме коя година е. Така. Защото тук нашата къща сме много умни. Как бе? Ма най-умните сме. Така до тук, така ще направя. Да се знае, че тук... И това така ще го сложа за сега. Тук сме сложили чесъна, тук сме сложили лук. Най-вероятно ще им сложа едни летвички, като почнат да растат. За да може да ги махнат тия хартийки от тук. Да не се занимаваме с хартийки. Така до тук сме съдили. За сега. Да видим. И сега ще полеем. Имаме репички също. Днеска или утре? Ами, дайде днеска. Днеска? Да. Къде ще ги засадиме тогава? That's a very good question. Имам пауза на това трофа. Имаш пауза, естествено. Знаеш какво? Къща. Стига! Чакай да видим сега дали ще съдиме. Репичките утре ще ги засадиме. Репичките утре. Дай сега да полееме. Я покажи как са. Още се държат. Супер са. Втори ден вече засадени. Сега ще ги полееме пак. Домат. И дон домат. Голямата артилерия. Ягода. И госпожа Ягода. Да, сега ще имаме чесън. Господин Чесън. Пръскаме. И господин Лук. Ама гледай къде пръскаш. И хайде сега. Така. Тук сега ще полеме госпожа Ягода. Госпожата.
госпожа Ягода и госпожица Ягода. Госпожица Ягода. Така. Дон Домат. Дон Домат. Брат му. Брат му. И братовчет му. Братовчет му. Точно така. Еми, е така. За днес толкова. Още да не се наводнят. Няма. Няма! Хубаво. И ментичката за мохитото. За мохитото. Ей! Благодаря на помощника днес. До нови срещи. Довиждане! Довиждане!